Dávaj. Spokojno. Коня се казва Women. И това коня е спортен само за двиколка, за ръсак. И Джани коня е на Тичо, на Шакло. И коня е за 10 000 лева купи Шакло. И тъй, че тоя кон искам да го вземиш, така уба да го снимаш и да не остане за спомен за касетка, нали? И сега да оставам. И момчето бая сан, и той също. Бамбелията бая сан от Опанец. А че ли макаме, че Starbucks!